Здравейте, приятели! Аз съм Алекса Систо, няма. Да, аз съм Богна. И обаче реших да ви покажа как да си направим маска за лице. Това е един комплект за игра, както виждате. Ето. Не ми се показва качета и затова. И да, ние днес ще направим два вида маски. Първият ще бъде с мляко, мед и шоколад. А пък другият ще е с брашно и мед. Следващия ще бъде с всичките продукти. Да. 3 са това, извинявайте. Обаче аз мисля да направим някакво. Само да изкарам брашното. Ето ги брашното. И да, ето тук. Спъркаме, нека да започваме. Ще направим първо почти всички материали. Вземам брашното. Тук пише една лъжичка. Няма една лъжичка. На страна. Следващото, като сложим това, е киселото мляко. Също така, хора, извинявам се за матурията отзад, но няма добър фон. Не мога да го отворя. Ето го. Не се преценявайте, ако имате лъжичка на брашното в поен. Колко лъжичка трябваше да? Маща ми трябва хора по-голям съд. Да, ще взема една купичка. Ето. Ето купичката. Ето. Така. Дам. Това. Аз също искам стъпки, тогава ще го разбъркам. С малко бананче. И нямам се зачем е такъв банана. Баща, ще друг не взема. Точно ето толкова. Тук ще го взема. Ако това го натрушавате. Аз цялото се наплесках. Както виждате, аз цялата се наплесках. Много вкусно. Да. Следващото е мед. Виждате. Мъничко. Трябва да бъде течно. Обаче моето нещо да се харесва и не използвам това, което е течничкото. Обичам мед. Сега дам. Сложи киселото мляко, брашното, бананчето дам. И телката. Няма значение какъв шоколад използвате, обаче искам да използвам антиотечен. Защото нямам... Не ми излиза да взем цял шоколад, по-добре става с нутела. Една лъжичка нутелка. Бе! Ай ти бе! Сложим още мъничко. Къде бе? Много. Така и сега разбъркваме.
трябва да се бърка, докато не стане еднородна смес. Ето така. Банана трябваше май да го пасирам. Това вкусно, хора. Мога с това да направя десертче. Нищо, че има брашно. Много хубаво. Сложа още малко на телка. Пишете ми долу в коментарите дали искате да направим някой друг експеримент. С малко ще ви покажа всичките, само като направим това. Аз няма да си слагам. Ама право ще го изям. Ще го посхорам. Така. Това ви бъде невкусно. Така. Друга мъгна страна и го оставям 5 минути. Така. Аз през това време ще покажа и другите рецепти. Ето го от това. Сега. Първото е един парфюм. Който аз това го нямам. Следващото е парфюм, не точно парфюм, хора, такова за по-бърз растеж на косата. Ето вижте. А пък следващото е кремче. Аз съм го правила. Ето го. Идея един път даже се обърках. Сега маските, дето ние си ги правим. И не последното. Сол за вана. Чакайте, хора, сега ще ви покажа. Излезте до това. Ето, това е солата за вана. Виж, много хубаво е тук. Това е солата за вана. Пък това е кремчето. Това е много хубаво за ръце. Вижте. Така. Много са хубави. Аз много съм доволна от този комплект. Струва 40 лева от Хиполент. Можете да си го закупите от Хиполент за 40 лева. Няколко стотинки. Много хубави рецепти има там. Всичките материали са ви вътре. Аз съм взела някои. Последното е такова за плаж. Мажете се с това олио и не изгарите на слънце. Комплектът, както казах, може да се купим. 140 лева. Пишете ми долу в коментарите дали искате с сисито, ако успеем да направим 100 000 абоната, сигурно няма да успеем скоро, много скоро, дали да си пуснем наш мърч. И да, хора, това беше всичко от мен. Не забравяйте да дадете палец нагоре на този клип, да се абонирате за нашия канал. И да, се абонирате за канала ни и да не забравяйте да пишете отдолу в коментарите хаштаг да се направите мъртвата за 100 000 абоната. И да, хора, това беше всичко от мен. Да. Също така, искате ли да направим някой ден експериментът? Ето този експеримент. Да го виждам, защото и на мен ми стана много интересно за него. За кокосовото масло, което като се намаже да не изгаряме на слънце. Това е през лятото. И да. До скоро!